За мен е по-важно в живота от мачовете и от ЦСКА няма въобще. Какъв е вашия любим цвят? Червения. Ярко червен. Защо обичате ярко-червения цвят? Създава приятни чувства в мене. Бодро настроение. Червеният цвет, когато се говори за него, трябва по-внимателно да се застъпва, защото това е цветът на революцията. Най-великият цвет за мен е. Червеният цвят, цвят на любовта. Червения. Защо го обичате този цвет? Защото ми носи щастие. Ама съм от ЦСКА, въпреки че обичам синьото. За мен е по-важно в живота от мачовете и от ЦСКА няма въобще. Отново атака на ЦСКА. Топката е Миланов. Миланов влиза в наказателното поле. Диагонално отвържава. Удар на Миланов. Гол! Първият гол на ЦСКА Септемврийско знаме в противниковата врата. 19 май 1948 година. Това късаше мрежата. За мен е по-важно в живота от мачовете и от ЦСКА няма въобще.